че няма свобода. Никъде няма свобода, нито по медиите, нито на словото, нищо. Просто аз виждам една поробена държава. Смешни сте, бе! Солидарността между хората е нашето оръжие срещу властта. Към нас са се присъединили пенсионери, Пчелари, всички фермери, пчелари, млекопроизводители, зърнопроизводители, лозари, учители, лекари. Всички са тук. Не желая комунизъм. Ако живеем при комунизма, по-добре да съм талибан, отколкото българин. Аз